Уважаеми зрители, един незаконен депутат. Ти какво правиш тук? Ти си незаконен депутат. Сканделджията пред блока си, незаконен депутат. Прибирай се за къщи. Какво правиш тук? Тръгвай си, ти си незаконен депутат. Ой, ти ли обиждаш? Смешника е това, дет влиза, май, не знам. Да припомним, че Конституционният съд обяви за незаконен избора на 16 депутати, като сред тях беше и нареклият ме смешник Станислав Анастасов. Въпросите 16 народни представители трябваше да напуснат парламента, но не Анастасов, защото друг депутат от Ново начало подаде оставка и по този начин осигури място за едно от остриетата на Пеевски. Чадър, ще трябва ли за един кратък разговор? Като чадър, който има над вас от съдебната система на Пеевски. Не може всеки път. Това е много тежък конска доза популизъм, това с държавните магазини. Щом така мислиш. Ама не, вие казахте, че в Германия и Франция имало такава практика. Има? Да, сега ще ги изнесем данъци. Само, че това беше опровергано, господин Цонев. Не е опровергано. Нов канал за купуване на гласове си направихте. А защо Пеевски нарича България държавата ми? Смисъл, тя е вече обявена лично негова ли? Няма да позлува държавата ми да отиде в пропаста. Не, това е държавата на всички български граждани, в това число и на господин Пеевски, както на вас не ви харесва. Да, не, той го казва в смисъл, че... Как на Прокопиев му задавате въпроси, ще го видя, ще му задам. Това е в смисъл държавата. Само да ви кажа, че ние обикновените българи не даваме държавата на Пеевски. Нали видяхте протестиращите? Шиши вън! Шиши вън! Не, те протестират срещу Прокопиев. Напротив, това са обикновени разумни хора, които не искат да живеят кочината, която предлагате ДПС Пеевски. Чисто като пиар, как гледате на изказването на Пеевски, че лично ще приключи протестиращите? Аз като пиар не давам изявление, всичко добро. Вие сте била и политик дълги години от ДПС, близки сте. Много нагло изказване и... Ходите по тънък лед ДПС Пеевски. Виждате, уважаеми зрители, какво става в Сърбия, в Турция. Въпрос на време е тук протестите да се разраснат и скоро да бъдем десетки и стотици хиляди, които искаме да си отвоюваме държавата от Пеевски и от Бойко. Яко ще се краде, май, а? БСП, нали, е ваш министър на регионалното развитие. Да. Това е тази поръчка 3 милиарда за 60 км път между Русе и Търново, 50 милиона на километър. Абе, човек, в Германия 1 километър е 10 милиона евро, 20 милиона. Вие сте журналисти, попитайте, вземете ръчете. Какво мислиш? Министър е ваш. Чакаме аз да видя, наистина. За мен е много. С тебе? Е много, да. Да, наистина, не знам, но казва, че инфлацията, ще видим. Инфлацията не е повече от 30% с... Охо, чакай, деди потърлици, другата... Елате, не, двамата са. Айде набързо, че виж какво задръстване стана, като капна две капки. Яко ще се краде, май. Яко ще се краде. Не знам, как може 60 км между Търново и Русе да е обявено за 3 милиарда 50 милиона на 1 километър. Иван Иванов, строителният министър, е квота на БСП. Ще говорим с министър Иванов, ще видим защо струва толкова и следващия път лично ще ти разкажа. Ама не, то не е смешно, това са моите пари. Не е смешно, те си и нашите пари. Нашите пари са, но ще видим колко струва, защо струва. За път е това най-малкото. Но какви са яко комисионни връщанки или какво ста? А чух за Струма, даже че 120 милиона може да стигне километър. Вече... Така обявиха, шефа на АПИ върху. Недете, вие сте моите в БСП, дайте, не може така. Ето виж, колегата ви каза, ще попитаме, както и преди малко ви казах, ще видим, нека да кажат разчетите, говориха за инфлацията, ще погледнем и ще, както обеща и колегата. Аз и на него му казах, Германия 1 километър, значи тук излиза, че ония път между Русе и Търново излиза 50 милиона 1 километър, в Германия средната цена на 1 километър е 10 милиона евро, 20 милиона лева. За това как ще провериме сега, какво е трасето, какво изисква? Че вие сте тук младата генерация и да искате нещо да направите искрено. Може, ще има ли желание, има и начин. Не. Това знаете ли колко може да се дигнат пенсиите на пенсионерите? Вижте и пенсиите, и инфраструктурните проекти. Днеска съм развалил вратата. Всичко е еднакво важно. Днеска сте блокирали. Не, защото наистина не може 1 километър да е 50 милиона, бе хора. Казах ви и както и колегата ще... Бива крадене, бива наглост от
Ще провериме, не смятам, че тук точно става въпрос за кражби. Пускам ви. Поели сме ангажимент, че провериме да свършите нещо. Вин Дизел. О, AMG. В смисъл, вие на работа ли идвате или на бързи и яростни да играем? Снимайте някоя друга кола, това е AMG. Вие с кога? Вие между другото ви питам, какво работите точно в парламента? Виждал съм ви с тениски с лика на Бойко Борисов. Нещо друго, какво сте свършили? Проверете и ще видите, има къде да проверите. Не се изказвате, не съм ви чул. Освен, че сте син на Алгафари. Гледайте заседание на комисиите тогава. Някакъв друг принос към ползородо имате ли? Вие сина на кмета на Разлог ли сте? Аз съм, да. Да. Понеже, нали, преди години стана ясно, че кмето на Симитуи е Бойко Борисов. Искам ти кажа, че кмета на Симитуи е Бойко Борисов. Знаеш ли имате това? Кмета на Разлог, какво е правил? Просто е така ми скоро чисто импровизационно този въпрос. Кмета на Разлог си е работил. Да, някакви отношения, дали е бил и той в такива отношения с Бойко, като кмета на Симитуи. Сега, Симитли си е Симитли, Разлог си е Разлог. Кмета на Разлог е в добри отношения с Бойко Борисов. Добре. Ама като те, които са набили на кмета на Симитли, или? Не, както са кмета на Разлог. Чисто колегиални, да. Не. Чисто колегиални, партийни и така. Добре, иначе вие реално целият Благоевград, значи сина на кмета на Разлог, сина на кмета на Симитли, сина ни дава Алгафари. Все така. Вижте сега това, че... Добре, че е тате, нали? Не, това, че моя баща е кмет, не знам дали има общо с моето явяване в листата на ГЕРБ. Първо аз бях поканен в листата. Ако не, вече няма нужда да се криете по кюшетата, официално си управлявате с Пеевски, да ви поздравя. Някога да си ме виждал да се крие под кюшетата? Сега се криете по кюшетата, като не идвате да говорите. Уж голям мъж, охранител сте. Аз с тебе никога не говоря. То си е за вас. Значи се криете по кюшетата. Добро утро. Добро да бъде. Няма измъкване от задушаващата прегръдка на Пеевски, а? Право ми е жал за вас. Кой го твърди това нещо? Ти ли? Не само аз, далеч съм. Той самия Пеевски каза, че ГЕРБ няма къде ходите, всички ще бъдете с него. Миналата седмица това каза. Ние си имаме свой път. Който е неразривно свързан с Пеевски. Не вярвам, аз като върна и трите кабинета назад, до сега просто Пеевски действаше ДПС и в частност Пеевски действаше отзад и тихо сега просто иска да действа отпред и шумно. И вие не може да се... Той много неща иска. Важното е дали ще ги получи. За съжаление, поведението на АСП не е добро и те всъщност дават възможност той да прави такива изявления. Нашата коалиция е ясна, с подкрепата на АСП. Вече тяхно решение, разбрах, че във вторник ще имат някакво събиране, ще умуват. Ако не искат да бъдат заличени като партия, най-добре е да продължат да подкрепят коалицията, за да може да вървим напред. Приехме бюджета, почваме да приемем. На Пеевски. Да, вижте, не можеш да забраниш на някой да гласува за или против. Вероятно и той ще получи това, което иска от този бюджет. 4 милиарда бяха налети в Българската банка за развитие. Спомням си през годините... Банката за развитие има малко по-различни функции. Според мен тя трябва да подкрепя бизнеса. Малки и средния, нали? Малки и средния, да. Само че аз се сещам, че в последните години стана ясно, че 1 милиард са отишли към едни 8 души. Да, имаше такова нещо. Имаше такова нещо. Бяха стигнали. И това е при управлението на ППДБ, ако си спомняте, че тогава... Беше май при вашето беше. Не беше при това Кирил Петков го изкара 2021. Не беше, но действително има нарушения там. Надявам се те да бъдат преодолени, защото тази банка е създадена наистина за подкрепа на дребния и средния бизнес. Само, че тя не... Реално се случва. Надявам се, че ще направим така с това, което избрахме като финансов надзор, като подуправители на банка, че това нещо ще се преотврати. Шеф на КЕВР. Да, шефа на КЕВР. Всичките бяха избрани регулатори, шефове на регулатори с подкрепата на Пеевски, това да подчертаем. Пак казвам, не можеш да забраниш на някой. Той може би и умишлено го прави, за да може да създава и такива въпроси да ни задава. Нали? Да, така мисля аз. Да. Но вижте, правителството няма алтернатива и ако искаме все пак България да излезе малко от батака, трябва да продължи да съществува.
Ние сме в най-неизгодна позиция, защото носим голямата тежест, а пък всъщност реално ние от властта не получаваме нищо, ако мога да кажа така. Какво получаваме ние, освен от тежестта? Бойко ли че сте патерица на БСП и т.н. Ами да. Има такова нещо, защото те се чувстват комфортно, но утре ако падне правителство и направи нещо не както трябва, кой ще кажат? Няма да кажат БСП и т.н., ще кажат ГЕРБ. Аз знаете ли съда, че правителството е стабилно, защото самия Пеевски каза, че няма да се ходи на избори и правителството няма да пада. Не го издигайте чак толкова много, господин Пеевски. Ама вие не го ли издигнахте? Вие ГЕРБ в тези 3 кабинета? Не, знаете, че Борисов бяга от въобще да коментира тази тема, именно по тия причини. Не, що да не му е удобно? Аз се притеснявам, не се ли страхувате, че Пеевски мога погълне и ГЕРБ, както и да бие шута на Бойко, както се разправи с Доказ Не може да... Разбрах, че даже идвал на изпълнителна комисия на ГЕРБ да я ръководи Христо Иванов. Ние доказахме и на Възраждане, че можем да седим до 7 часа сутринта без да спим, за разлика от техните. С Пеевски. С Пеевски.